И здравейте хора, както сте видяли от заглавието, днес ще играем Mobile Legends. Чудя се, от доста време се каня да ви снимам на тази игра. Така че днес е денят. Да, сигурно към не знам колко, към един ще съм качил друго видео. Така че отидете да го видите. Така. Момент. Daily. О, нов герой. Climb. Окей, climb. Окей, climb. Окей, само да взема някои работи и се връщам. И така, нека започнем. О, момент. Нека започнем. Start game. Онлайн. И ще се върна, когато има игра. И така. Ами, кой да изберем? Любимия ми герой е ето този. Така, окей. И да, защото може да се хилва. И чакаме другите. Ще започнем след 20 секунди. 4, 3, 2, 1. О, още не са готови. Момент. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да. Да видим дали аз съм Минотавър. Ние сме... Добре, ние сме май червените. Да. Имаме ли... Имаме алфа. Те нямат. Добре. Ето това хил ми е любимото. Ето онзи ще следваме. Искам да видя как изглежда алфата. По принцип винаги минавам от ляво с този Минотавъра. Така че... О, има двама. О, така ли изглежда алфата? Лека траш, лека. Там има друг, който ме дразни. Реджин. Така. Не. Добре. Ах, този мъзен. Нека се хилнем. Нека побием малко тези малки гадни същества. И да скочим на този. Не можах. Хила ще си дигнем. И ще се хилнем. Не. Момент. Трябва да се хилна. Дани, господа, тук съм изнервен. Не, тук ще умра. Хил. Тук ще умра. Ще му скоча с гърба. Ау. Добре, колата има на малко. Какво искат? Добре, нека гяскам това
О-о. Значи... Не, нападат ни. Не мога сега да се връщам. Много бавно ще стане. Хайде, умрете. Штанк. Изнервих се. Хил. И ето тук вече загинахте. Ела ти, ела. Реджен. Ела. Дъбъл кил. Добре, дъбъл килнах. Хила много ясно. Така. Трябва ни реджен обаче. Затова ще направя така малко. Така. Не. Добре, не трябва да удрят. Добре, хил. На мене това ми е тактиката. Хил. What? Какво? О-о. Този май се ядоса, но аз също се ядосах. И имам хил. И го разбивам го. Не. Това ще е малко по-дълъг епизод, защото явно тук ще удължим играта. Доста дълга една игра на Mobile Legends. Или ще трябва да изрязвам някои моменти, но не, ще видите цялата ми игра. Така че, който иска да гледа малко по-дълъг клип на Mobile Legends, да остане. Имам предвид клипа. О, браво, ние унищожихме вече едната кула. И идваме за втората. Ще ни го убият. Така не трябва да съм вътре. Хил. Но се ядосах. Колко е силен този. Хил. Удар. Помощ, бе, брат. Не дей бяга. Добре, унищожили сме им едната кола и ще отида да помогна на някой друг на онази дън. Трябва им помощ, така че тръгвам веднага натам. Хайде, Алфа. Да, знаем. Тук съм, бе. Аз съм най-великото чудовище. Елате. Ако се изнерва, става лошо, батко. Хайде. Така, хил много ясно. Почват да бият този. О-о, хил. Окей. Канкил. Добре, нека бият другото. Хил. Нека умрят. Бягай, хил. Ядосах се. Хил. Тунг. Да, добре, защото ние за сега борим 7 минути. Не, почти ме смазана. Но... 'Cause I'm TNT, I'm dynamite.
Мисля, че се качи видеото. Не. Давай! Ю, веднага. Няма да падаме. Аз съм тук в боята. Ще ми се разпалва. Умре, бе! Ела, защото се изнервих. Хора. Не знам дали да я продължаваме тази игра. Не знам как ще загубя стоя, но... Нещо много ме намириса. Ще помогна на този по средата, нека там да се оправя, докато онзи постоянно е притиснат. И вече има хил. И съм ядосан и скачвам и ги убивам. Умрях. Добре, признавам си, тази е силна. Добре, тези повече доста гледат мапа, между другото. Ще успяват да се защитят, но... Там има двама или един има. Би трябвало да унищожат колата, но... Да, знам. Айде, атакувах. За това веднага им скачам. Killing spree! Ела, бе. Той май се стресна като ме виде. Това е много лошо. Просто им скачам. Няма да е този път хила. Спасиха ли го? Добре. Давай газ. И аз ще мина от тук. И ще мина отзаде. Реджен. Мега кил. Така. Хил. Не. Мене бие. Хил. И ще добавим на хила. Жертвам се. Ела, бе. Умрях. Вижте го, този къв е малък и те ме уби. Леле. Те обичат тези игри и се чудя сега какво да правя. Айде, отидохме си май. И там и напана, и тука. Айде, отидохме си. Еми хора, не можах да защитя. Не можах да го защитя и просто... Умре, бе!
Опитвам се, но каквото и да правя, те просто разрушиха. Да. И не съжалявам, получи се малко гаден епизод за загуба. Няма да го правя по-дълъг. Поне играхме горе-долу добре. Да. Браво. Браво. Return. Окей. Ами, накрая малко. Ко? Нека имаме чест. Окей. Имаме Daily Quest, Climb. Имаме евенти. Climb. Окей. Climb. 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 Така. Daily. Go now. Go now. Ами да. Дали? Чакайте, нека видим. Има ли някой скин? Не скин ми. Герой. Рекоменда. Ами не, хора, няма герой. Май. Мисля, че не. Най-ефтиният е 5250, аз имам 3895. Така че, да. Мисля това да е от този епизод. Да. Ако ви е харесал, ударете лайк бутона, ако не, дизлайк бутона. Така, абонирайте се с камбанка, за да получавате известия, когато кача видео. И да, това бях аз, Наско. До следващия път. А до тогава, peace.